Теодора, говори бай брадър. Днес твоята мисия е да си махнеш всички джучки, екстеншени, силикони, където имаш мигли, вежди и така нататък. Ама как може? Big Brother, аз ще заприличам на куцото пиле така. То въпросът е принципен. Как да си махна силикона? Трябва да извикате хирург. И косата ми по принцип е до дупето, но аз няма да си махна екстеншени. Няма да си дам гримовете. Въпросът е принципен. Това е под моето достоинство. Значи няма да се подигравате с моето достоинство. А ти? Защо се обръсна? Боже, никакво достоинство няма то. Верно ще изчезне като птицата Додо. В такъв случай, щом отказваш, Теодора, да вземеш тези мерки, ще се наложи да спрем топлата вода в къщата. Спирайте я! Спирайте я! Ще си миеме... Какво беше? На котлона! Ще се подмиваме на котлона тогава. Ще се разчекнем и ще се мием на котлона. Бай, бразър, махни си кръка от главата ми.